кампанията, предизборната кампания на коалиция от партии България без цензура в град Русе. Както сами виждате, без много шум, без фишни мероприятия, основата за това решение се корени в събитията, които за съжаление, на които сме свидетели в нашата страна последните дни. Не можем да си позволим да правим пишно откриване и сериозни големи мероприятия, това когато само на няколко стотин километра от нас хората бедстват и то бедстват много сериозно. Това е един проблем, който в следващите години задължително трябва да бъде решен. Сега експертите ще търсят причините, но в крайна сметка има много какво да се работи в това отношение. Затова и решихме откриването на нашата кампания в Русе да бъде с една нормална пресконференция, след което да се залагаме здраво за работата, която ни предстои. Коалиция от партии България без цензура възникна в този си формат съвсем естествено. За вас не е тайна, предполагам, че тази коалиция има за цел да промени статуквото, политическото статукво в Република България, като, правилно каза моята колежка Боляна, без негативна кампания предизборна, без персонални нападки, просто с активна агитация и разбиране за процесите, които трябва да се случат, след като минат предстоящите избори. Лично аз ще направя съответно дарение, което ще бъде парични средства, преведени по сметките, които са обявени за... Категорично заявявам, че в следващите години ще направя всичко възможно с това, което разполагам като изпълнителен директор по сега на Топлофикация, а именно инертна маса, която може прекрасно да послужи за укрепване на тези диги, да се реализира под, разбира се, егидата на държавата с мое активно участие, да се реализира един проект за укрепване на диги в определен район. Около 1 милион тона сгорени шлака имаме депонирани на нашето депо за неопасни отпадъци. Това е отпадъка от производството на електротопла енергия в ТЕЦ. Този 1 милион може спокойно да бъде използван в тази посока. И аз лично смятам, че всички, които имат някакви подобни възможности, сега трябва да се включат, да дадат своите предложения, за да може държавата да структурира и определи своите действия. Дефицитът в енергетиката е такъв, какъвто го представя министър Штолн. Най-вероятно, неговите експерти работят добре по темата и успяват да му дадат точната и вярна информация. Само че, нека погледнем този дефицит, как се формира. Тази тема е изключително широка, изключително голяма. Аз само ще изброя, ще фиксирам точките опорни. 130 милиона фотоволтаици. Това е дефицита, който не формира в резултат на високата цена на тяхната енергия и съответно задържаната цена за население. 240 милиона от тъй наречените американски централи. Контур Глобо и Тец Мерсейско. 240 милиона от тях. И сега да погледнем останалите до 1 милиард. Ами, нещата са простички. Останалите до 1 милиард се формират от неправилната политика по отношение на ядрената енергетика в България. Няма твърда позиция, до сега не е имало твърда позиция какво ще се прави по отношение на развитието на ядрената енергетика в България. Даже и референдума с неговите въпроси не даде отговор всъщност какво ще се прави с ядрената енергетика. Проектите, които обслужваме по отношение на идеите за развитие на ядрената енергетика и АЕЦ Белене,
формират 95% от останалата сума на 1 милиард. И ако в бъдеще ние не определим точно каква е стратегията ни за развитие на ядрената енергетика, този милиард ще продължи да съществува като дефицит. Нека кажа моето мнение, може би, защото пак казвам, темата е много широка, много голяма. Лично моето мнение, това съм го споделял пред нашите коалиционни партньори и в партията, която представлявам, е, че спешно трябва да започнем открита и прозрачна работа по удължаване срока на експлоатация на 5-ти и на 6-ти блок в АЕЦ Козлодуй. Това е най-рационалното решение, което трябва да бъде преведено в изпълнение. Седми блок за сега спираме да говорим. Слава Богу казвам, защото това беше, по моя преценка, една недобра крачка. Слава Богу, че започваме по-малко да говорим за продължаване на срока на 5 и на 6 блок. Но трябва да се говори открито, трябва да се говори с кого, по какъв начин. Как ще го правим това удължаване и най-вече, вече трябва да имаме ориентация колко ще ни струва това удължаване на срока. А то няма алтернатива. То просто няма алтернатива. Иначе енергетиката като мощности няма да е достатъчна, за да обслужва енергийните нужди на страната. За съжаление, може и силно да прозвучи, държавата се държи като селски хитрец по отношение на топлофикационните дружества. Прави всичко възможно, чрез своите предприятия, дружества държавни, да ни изкупи цялата електроенергия, да забави плащанията по тези сделки, като основният аргумент е, видите ли, държавата става въпрос, видите ли, те си са много скъпи и те формират една висока цена и ние зато и ги ограничаваме. Нищо общо с истината, а за услуга. Това са близо 20 000 клиенти, които са семейства и така. Всички тези хора щяха да ползват електрически ток там, където няма възможност и всякъде, където имаше възможност, всички тези хора щяха да ползват твърдо гориво. Каква щеше да бъде екологичната обстановка в град Русе? И това не е само за Русе. Това е цял свят така. И затова в света и в Европа това производство се стимулира, разбира се, като се налагат изисквания по повишаване на екологичната безопасност и изисквания за повишаване на ефективността на този вид производство. В България това не се прави в настоящия момент. И особено в последните няколко години, когато ние станахме членове на голямото европейско семейство, когато европейските директиви трябваше да бъдат транспонирани в България, те бяха транспонирани със съответните наредби и подзаконови актове, но видите ли, просто не се спазват правилата. Ето това е големият. България няма стратегия за развитие на енергетиката въобще. Няма реална стратегия. Стратегията за развитие на енергетика имаше един приличен министър, който казаше, че усилено се работи по изготвяне на стратегия за развитие на енергетиката в България. Сега първо. Един министър каза, че работи усилено по стратегията. Но този министър се отиде. Следващия дойде и той се тръгва. Разбирате ли, моето дълбоко убеждение е, разработването на енергийна стратегия на една държава, като нашата демократична, трябва да става по инициатива и под егидата на президента на Република, а не от някой министър, който, за съжаление, такава е нашата политическа действителност, след определен брой месеци се тръгва. Той в този екип не може да се разработи стратегия. Стратегията трябва да се разработи от екип професионалисти от различни ведомства и организации, които да бъдат финансово обезпечени, за да могат да разработят стратегията. И най-вече тази стратегия трябва да се разработи в условията на прозрачност и да не обслужва ничи политически или каквито и да било други интереси. В осъществяването на тази стратегия да се търси
максимално ниска цена на електроенергията за населението. И в двете партии, останалите колеги може би имат същите виждания, но аз признавам, че гледах програмите на двете партии тогава, когато така вземах решение. И двете партии поставя на преден план разкриването на нови работни места. Сега, това може и винаги звучи като клише тогава, когато партията го заявява. Зная, че веднага ще ме атакувате, ще ме парирате. Разкриването на нови работни места е труден процес. Той не е да дадеш обещание преди изборите, че ще разкриеш нови работни места и след като мине мандата, хората да кажат, и този беше поредния обеща и се замина. Като поемаш такъв ангажимент, трябва да поемиш ангажимента в политиките, които ще осъществяваш за бъдеще. И аз съм убеден, че ние от коалиция от партии България без цензура ще осъществим нашето намерение. Особено в област Русе. Става въпрос, че там ще бъда аз най-активен. Може би на национално ниво останалите колеги като мен ще поемат върху себе си ангажимент. Нашето разбиране за развитие на бизнеса въобще и за откриване и разкриване на работни места е следното. Даваме възможност на бизнеса да разкрие работните места и както каза Николай Бареков на откриване на предизборната кампания, това много ми хареса, защото тези неща аз съм ги мислил също. Няма казва аз да разкривам работните места. И аз го казвам също. Където и да отида, аз ще разкрия 2 или 3 работни места. Ако стана депутат, че имам 2-3 сътрудници около себе си, ще разкрия 2-3 работни места или 5. Няма да мога. Работните места ще ги разкрие бизнес. Тоест, трябва да се премахне всички ограничения, с които ние, хората от работещите хора, хората от производството се сблъскваме ежедневно. По мои разчети, само в сектора производство и пренос на електроенергия, в Русе трябва да се разкрият 150 работни места в следващите 2 години. Вие знаете, че поеха ангажимента пред общинското ръководство, пред гражданите на град Русе и на още 4 общини от областта да построим и след това да експлоатираме сепариращата инсталация за битови отпадъци на сдружението от 5 общини. Мога да докладвам сега за изпълнението на тази задача като изпълнителен директор и дай Боже после да ви докладвам като народен представител. Ние вече сме построили основната част от инфраструктурата на съответния обект. Електрозахранването в момента се оправя терена, за да може да започне активното строителство. Може би вече някои от вас са информирани. Оборудването, което представлява сепариращата инсталация, вече е на територията на топлофикация Русе. Тоест, обещанията, които аз дадох като изпълнителен директор, аз ги изпълних на настоящия и продължавам да ги изпълням в настоящия момент. Тази сепарираща инсталация, в зависимост от организацията на работа, ще разкрие около 80, може би, на първо време работни места за Русе. Това е един мини завод с всичките особености на една такава дека. Предвидени са много нови съоръжения, които да решат проблемите с опазване на околната среда, които да решат проблемите с диверсификация на горивото, което използваме в топлофикация. Така че вижте, само от едно дружество, ако не му се пречи обаче, тъй като формалностите, които ни спъват, са изключително много, за да осъществим бързо това свое намерение. Ако на това дружество не му се пречи, само от едно дружество, 150 места работни в следващите 2 години. Това са фактите. Така искам да продължим да работим. Дали ще влеземе с 10, 15, 20, 25 или 40 депутати? Естествено, ние трябва да имаме една стабилна група преди всичко, за да направим нещо, иначе няма да се получат нещата.
Да, ще подкрепиме други партии, независимо в каква позиция сме, но коалиция категорично няма да бъде направена с ДПС. Там няма да бъде направена.